Здравейте, здравейте на всички, които гледате това поредно мое видео. Казвам се Красимир Галбачев. Искам днес да споделя с вас едно основно нещо, което може да предвижи целият ви бизнес напред. Една много проста и ефективна техника, която съм сигурен, че ще даде резултат при вас, защото даде резултат при мен. В момента се намираме на едно супер голямо събитие на компанията, с която развивам бизнес. Не знам колко човек сме, 500 хиляда, няма никакво значение, но залата се пръска по шевовете, два етажа от залата са просто фул с хора. Какво искам да ви кажа в това видео и коя е тази техника, която искам да споделя с вас, а тя е именно да използвате силата на събитията. Да направите така, че когато има събитие, дали е семинар, дали е обучение, дали е събитие на вашата компания, да вкарате голям брой хора в залата. Това е едно от основните неща, които ще ви предвижи напред. Не просто ти да си там, ти ясно, че ще си там, щом си взел решение да развиваш този бизнес, но да вкарате голямо количество хора, да продадете даденото събитие, за да може повече хора да го използват и да бъдат на това събитие. Представете си във времето всеки един от тези хора, или поне активните от тях, да канят също хора на голямо събитие, да канят също техните познати, партньори, приятели, няма значение това, на което сте ги научили вие. Тогава използвате този лост на събитията. В един момент сте сам, после сте с 10 човека, но после ако тези 10 поканят по 10, разбирате ли какво натрупване става? Така че това е една основна сила в нашия бизнес, нещо, което аз и до ден днешен използвам страшно много, когато има събития, не ги разграничавам, обучение от семинар, от голямо събитие на компанията. Моят фокус винаги е бил не аз да бъда там, ясно, че аз ще съм там. Голям брой хора, колкото може по-голям брой хора след мен в екипа да бъдат на това събитие. Използвайте тази сила, вярвам, че ще даде резултати при вас. Успех и до нови срещи!